Знаете ли къде в столицата ни е поставен първият обществен часовник? А знаете ли на кои сгради има часовници и защо на някой от тях стрелките са спрели точно на 11 часа и 59 минути? Времето е много общо понятие. То може да бъде обект на интерес за физиката и метеорологията, за философията и религията, за поезията и изкуството. Затова и няма единно определение за време. Но пък има инструмент, който го отчита. Часовникът – едно от най-древните човешки изобретения. Вероятно, първата сграда с часовник в столицата е някогашната Софийска гара. На фронтона над главният вход се извисява вградения циферблат на гаровия часовник. Вечер той се осветявал от газени лампи, а под него имало камбана. Но гарата била извън града и часовникът не вършил много работа. Новоосвободена България постепенно се оттърсва от ориенталския покой, времето забързва своя ход и вече всеки иска да знае колко е часа. На фасадите на по-престижните сгради започва да се появяват и първите часовници. Всяка уважаваща себе си банка си построява пишно здание и на фасадата му непременно има часовник. Може би така собствениците са искали да внушат на клиентите си чувство за стабилност и вечност. Монументалната сграда на чиновническото застрахователно дружество завършва с купол и скулптурна композиция на силна българка с две деца, символизираща труда на народа, а над нея оригинален часовник без посочени цифри. В началото на 20 век на площад Гарибалди Атанас Буров изгражда своята банка. На върха на купола има часовник, който е придържан сякаш от два коленичили Атланта. Часовникът бие на всеки 15 минути и до днес. Особено впечатляваща е композицията на бившето застрахователно дружество Феникс. Първоначално златен феникс с разперени крила бдял над часовника. Днес птицата я няма, но той все още е пазен от две фигури. Мъж със светкавици, олицетворение на природните стихии и жена с платноход, алегория на предприемачеството. Символът на просперираща България, БНБ, има не един, а два часовника. Единият е поставен върху фасадата, а другият е под малката кула, която напомня възрожденските строежи и свързва традицията с новото време. Банките и техните величествени куполи привличат погледите на минувачите, а часовниците сякаш от високо наблюдават множеството долу. Не остават по-назад и другите обществени сгради. Още в началото на века врати отварят централните хали, а над герба на София се извисява часовникова кула с три циферблата, така че да се вижда от всякъде. Бароковата сграда на старата окръжна палата и до днес привлича погледите със своите куполи и кули и най-вече с часовника върху фронтона, обгърнат с гирлянди от цветя и плодове. Някои църкви също слагали часовници на фасадите си, може би за да ни напомнят, че няма нищо вечно на тази земя, че часовникът тик-така. Не остават назад училища, университети, академии. Било въпрос на чест да бъдеш в час. Фасадният часовник толкова се вписва в софийското ежедневие, че понякога името надживява предмета. Къщата с часовника, така е известна на столичани. Само че отдавна мястото му е празно. Днес повечето от едновремешните институции вече ги няма. Стрелките са се преместили напред без тях, но часовниците все още са върху старите фасади. Но как са ги сверявали преди? През миналия век служба точно време се е намирала в университетската обсерватория. С нея бил свързан радиосинхрона, който с един импулс държал всички в крак с времето. Но със спирането му часовниците замират на 11:59. Понякога времето за нас тече много бързо, друг път се влачи, но часовникът винаги ни казва истината. Стрелките отброяват и показват минутите и часовете, оставащи до следващия ден, до следващата година. Времето е най-вечното нещо и ние сме в него.